I'm just going to quickly share a message with you, amen. Because people are perishing, hallelujah. People are going down and they need help. They need someone to save them. Amen. Jesus Christ came over 2,000 years ago to earth to die for the sins of the world. In the book of Revelation, it talks about what happened. Се говори за това, какво е станало. In the book of Revelation, в последната книга от Библията, it talks about a child, говори се за едно дете, was born, което беше родено. And that child was born, и като това дете беше родено, in the book of Revelation, it talks about в тази книга се говори изведнъж за един дракон. It says the dragon was cast out of heaven. И се казва, че този дракон беше изхвърлен от небето. The Bible says that dragon is called Satan. И Библията казва, че този дракон се нарича Сатана. And so Satan came to destroy the baby. За да унищожи това дете. As soon as it was born. В момента, в който бе родено. But the book of Revelation tells us. Но в книгата, която е последната от Библията. Това бебе. Was caught up to the heaven. Е хванато и отнесено на небето. The Bible says that baby. Библията казва, че това детенце. Was going to rule the world. Всъщност щеше да управлява света. Who knows who that baby was? Кой знае кое е това детенце? Who knows? Put up your hand. Who ако that baby знаеш, was? Дигни си ръката, ако who знаеш кое е baby? Това детенце. Amen. Who is it? Кой е? Как се казва? Jesus. Исус. Jesus Christ. Исус. Този дракон беше хвърлен на тази земя. The dragon is on earth. И всъщност този дракон седи все още на земята. The Bible says. Библията казва. The dragon hated all those who followed Jesus Christ. Този дракон мразеше всеки, който следваше Исус Христос. And he went after all of them. И той отиде сред всеки един от тях. To destroy them. За да ги унищожи. So this is how it plays out in the real world. И ето как това означава в реалния after живот. Jesus died. След като Исус умря. That Satan was entering many world leaders. Изведнъж тогава Сатана го почва да говори на много световни водачи. If you read your history, ако погледнеш историята, you will find out about a man called Nero. Ще разбереш за един човек, който се нарича Нерон. He was an emperor. Той беше един император. In Rome. В Рим. He was taking Christians and killing them. Той взимаше християни и ги убиваше. Putting them in a lion's den. Хващаше ги при лъвовете, ги пращаше. Because Satan doesn't want human beings to make heaven. Защото Сатана не иска хората да стигнат до небето. But these Christians were bold. Но тези християни били много дързости. They deny Jesus Christ. Те не искали да се отрекат от вярата си. Те казват, аз вярвам в Исус. But guess what? Who wins at the end? Но познавай кой спечели в накрая. Those Christians who were killed by the lions. Тези християни, които бяха избивани. Могне. He ain't coming out. Но той не иска да излезе. Every day he's screaming. Всеки ден той вика там. He's not coming out. Той няма да излезе. And where are we today? И къде сме ние днес? The devil is still trying to get you to his side. Дяволът продължава все още да дойде да те вземе при себе си. Jesus wants to win you to his side. Но Исус иска да те спечели на негова страна. And there's a battle going on. И има тази битка, която се продължава. Това ето защо. Sometimes. По някое време. You wanna lie. Ти искаш да излъжеш. You wanna steal. Искаш да откраднеш. You wanna rob. Искаш да отбиеш. Because the devil is trying to pull you down. Защото дявол се опитва да те изхвърли долу. Исус опитва да те издигне. Jesus is trying to win you. Исус опитва да спечели твоята душа. He's trying to get you out of the flames. Опитва да те изкара от огъня. That is why sometimes you can't sleep at night. Ето затова някой път не можеш да спиш вечер. All your sins are chasing. Защото тези грехове те гонят. All the people you slept with are chasing you. Всички хора, които са били около тебе, си спасли. Forgive you. Исус иска да ти прости. He wants to cleanse you. Той иска да изчисти. He wants to clean your conscience. Иска да изчисти съвестта ти. So that you don't live in the depression no more. За да не живееш в депресия. He wants to make you whole. Иска да те направи цял отново. Понеже има битка за тебе. You don't see that battle. Ти не я виждаш. I was in a meeting over there. Аз бях на една среща и там. And you know what they were, you know what they were protesting for? И знаеш ли за какво протестираха там? They said that the government. Те казаха, че правителството. Is trying to take our kids. Опитва да вземе нашите. Even though you are a good father, но той е добър баща. They want to steal your children. Те искат да откраднат твоите деца. Some of those people that want your children. Някои хора, които искат тия деца. They are pedophiles. Те са педофили. They will abuse your children. Те ще използват
своите деца. But you see, the devil is always working schemes. Обаче дявол винаги работи в схеми. Той иска да унищожи семейства. But God wants us to expose the devil. Бог иска да унищожи делата на дявола. Точно цари, това Бог е по-голям от дявола. Исус е по-голям от дявола. Няма нищо ку. Ето дявола да започне, което Исус да не може да спре. Но ти имаш воля да предадеш сърцето си. И да кажеш, аз не принадлежа на дявола. Аз принадлежа на Исус. Моето семейство принадлежи на Исус. И аз няма да остава дявола да има своя път в моя живот. Аз съм Божия дете. И аз искам да бъда такова Божия дете. Господи Исус е в моя живот. И ме освободи. О, ако ти си тази вече. Ако ти си тази жена. Искам да те насърча. Искам да се молим с тебе. Ти може да кажеш, аз не те разбирам какво ми говориш. Понеже аз израснах в църква. Аз видях толкова много лицемерие. Но това не е извинение. Защото на съдния ден ти не можеш да кажеш, аз се отивам в небето заради някой друг. Ти ще застанеш пред Бога. И ще дадеш отговор. На кого ти служи? На Сатана или на Исус? Няма средно положение. Или ще служиш на Сатана или на Исус. И точно затова днес те призоваваме. Исус те призовава. За да можеш ти да преодолееш атаката на дявола. Искаме да се молим с тебе. Ще се молим ли с тебе? За дявола трябва да се тръгне. Той трябва да се тръгне. Порнографията ще си тръгне. Murder will go from your heart. Всялата мръсотия ще тръгне от дома. Cheating will go from your life. Всяка лъжа и кражба ще тръгне. Depression will go from your life. Дори депресията ще отиде. All you gotta do. Това, което трябва да направиш, surrender your heart. Е да предадеш сърцето си. И на Исус. I know you died. Знам, че умря за мен. I want you, Lord. Аз искам, Господи. Аз съм гладен за твоята любов. Моето сърце е празно. Прекъм изтожава сърцето ми, Господи. Аз искам да бъда нов човек.